Здравейте, скъпи приятели! Това е Петерия, аз съм доктор Стефан Стефанов, а днес стартираме нашата нова рубрика «Време за груминг». А човека, който често ще виждате в нея е Цвети Иванова, един от първите професионални грумари в България и горд собственик на този прекрасен груминг салон Цвети Грум. Здравей, Цвети! Много се радвам да бъдем на гости в твой прекрасен груминг салон и да започнем с теб моята рубрика «Време за груминг». Здравей, Стефане! Много се радвам, че те виждам. Добре дошъл! Надявам се всичко, което правиш, да бъде успешно и да започнем да информираме нашите клиенти. Добре, нека да започнем с първия екзистенциален въпрос. Що е то груминг и как той се развива в България? Първо ще кажа, че грумингът е нещо много специално за мен. Някъде около 10 години вече тотално ме е завладял. Всъщност да, аз това го казах в началото. Ти си, ако трябва така да кажем, един от доаените на груминга в България. Имайки предвид как се развиват нещата в груминга, може да се каже, но всъщност груминг в България съществува от доста по-назад във времето. Може би познаваш моите колеги, които стартират тази дейност, но както и да е, така или иначе, от 10 години насам груминга придобива все по-голяма популярност, клиентите се множат ежедневно и всъщност стана прекрасна част от живота ми и много се радвам, че всеки ден имам възможността да контактувам с кученцата. Всъщност ти зачекна темата, да, окей, груминга го има може би доста отдавна в България, но реално погледнато през последните 10 години има бум. Нали, сериозно развитие и аз не случайно така анонсирам като доен, защото примерно ти си първият човек, който аз познавам и който знам, че наистина страшно много влага и като инвестиции за своето развитие. Тоест, не просто да си отвори едно малко пространство, в което да постригва по някакъв начин животните, а той влага, ходи в чужбина, ходи на семинари, учи се, иска винаги да е в крак с тенденциите. За това казвам, нали, че може би ти си така един от хората, който аз познавам и който през годините това не е спирал да го прави. Точно за това груминга е толкова интересен и заема толкова голяма част от живота ми. Възможността да можеш да учиш всеки ден е нещо, което смятам, че в модерните други професии в България не би могло да се осъществи. Добре, нека да се върнем сега към груминга. Разкажи всъщност какво представлява, какво е груминг? Груминга е съвкупността от всички манипулации, които отговарят за здравето на кожата и козината на домашните любимци. По-специално за така, хората, които не са чували термина, в България е прието да се нарича поддръжка. И много се надявам. Не трябва да бъде така. Да, точно върху това работим 10 години всички мои професионални колеги, да убедим клиентите си, че грумингът всъщност не е само подстригването на домашния любимец, а са всички манипулации, които съпътстват крайният резултат, красивата прическа. Тоест грумингът включва поддръжката на кожата и козината. Защо казвам? Защото в груминга задължително трябва да имаме едно добре изкъпано, добре разресено и подсушено куче. Задължително трябва да обръщаме внимание на детайлите, които са свързани с почистването на очите, ушите, подрязването на ногтите, вече се включва дори и изпилване, защото стопаните често не са много доволни, когато се драскат. Или когато в игри... Когато стопаните не са преценили факта, че те си взимат животно, нали, което може да направи някоя беля вкъщи, дивана за 5000 лева да бъде така леко надран, точно те така се обръщат към тебе, нали, та, хайде моля те, изпили му ногтите, ако може ги махни въобще да не се появяват, нали, защото и това го има като случай. Така, за съжаление, поне от моята е професионална практика като ветеринарен лекар и това сме го виждали, затова всъщност ние правиме това, за да са наясно хората, че те си взимат живо същество, което ще прави бели и то не се държи в една стерилна клетка. Така е, а ние грумарите трябва да направим така, че да убедим тези стопани, че всъщност всичките манипулации, които правим в груминг салона, са с цел да бъдем полезни на кучетата и на техните домашни любимци и чак тогава вече и те могат да се чувстват комфортно в тяхната среда.
кучето на първо място трябва да бъде член от семейството. А ние сме хората, които трябва да осигурим начина, по който стопаните да бъдат доволни от съжителството си с домашния си любимец и съответно всичко да продължава в една много добра светлина. Тоест ние създаваме онзи красив свят, който може би един новопоявил се стопанин на куче не би могъл да създаде по проста причина, че не е достатъчно добре информиран. Целта ми наистина е да информираме качествено всеки нов собственик и то в периода, в който е добре все пак да започнат да възпитават кучетата си и съответно да направят така, че да им показват всичките тези манипулации, които ще ги съвпътстват цял живот, нали, защото грумингът ще го вметна, не се прави един път в годината и също ще кажа и че... Защо говориш така? Хората знаят, че кучето се къпе в годината веднъж, максимум два пъти, защото иначе ще му стане нещо. Значи говоря така, защото вече сме в 21 век и е добре информацията да се актуализира. Тоест, ако преди 20 години е било нормално дворното куче да се къпе само когато вали дъжд или сняг, сега вече в 21 век това наистина трябва да бъде част от редовната хигиена и грижа за домашния любимец, за да може нещата да изглеждат така, както трябва да изглеждат. Добре, като говорим за груминг, всъщност нека да кажем какви видове, как се дели груминга. Грумингът се дели на два основни раздела, пет и шоу-груминг. Като шоу-груминга е високата летва, мисля, че всички са наясно с това. Шоу-грумингът отговаря на всички от тези стандарти, които знаем за породистите кучета. Тоест, един добър професионален грумър може така да направи нещата, да изпъкнат всички качества на екстериорни качества на домашния любимец и да ти се завърти главата до толкова, че въобще да не можеш да видиш къде има някой друг недостатък. Като уточняваме, че всъщност шоу-груминга той се прави вече за животни, които професионално да го наречем. Това е работа за кинолози. Окей. Okay. Да. Да, нали, тоест, той е съпътстваща част от участието в една кинологическа изложба, за да се покажат на макс наистина качествата на това животно. За да се покажат на макс екстериорните предимства на всеки вид, който посещава изложбата. Добре, а когато говорим за стандартен груминг или така наречения pet груминг, там какво трябва да разбираме? В смисъл какво да очакват стопаните? Могат да очакват всичко. В pet груминга най-общото е, че кученцето трябва винаги да е чисто и добре спретнато, за да може да се справя с всякакви условия или по-точно с предлаганите условия, т.е. дали ще живее на дворно място, дали ще обитава апартамент, дали ще спи в легалцето на бебето и всичките тези неща всъщност са съпътстващите, които трябва да помогнат на стопаните да вземат решение как да поддържат кучетата си. Тоест, ако трябва така да го систематизираме, а pet груминга е по-скоро практичен груминг, ако така може да го наречем, там може, да. Нали, не се гонят стандарт и нали, как да изглежда кучето, т.е. по-скоро той да адаптирате животното към средата, в която живее, нали? За да е максимално комфортно за стопанина и за самото животно, разбира се. Да, на първо място за самото животно, след това и за стопанина. Но така или иначе стигаме до основната тема, че кучето трябва да бъде винаги чисто и съответно да може да получава онези приятни прегръдки и целувки от стопаните си, защото знаеш, че на никого не му е приятно да докосва, общува, гали и спи с едно кученце, което изглежда, за съжаление, мизерно. Има хора, които обичат фитилче там нещо да разплетат те самите. Те ги обичат, но в крайна сметка ние виждаме в салоните, че така както ги обичат, по-лесният вариант е да ги отрежат, отколкото да ги разрежат. Добре, да поговорим за развитието на груминга. Да, зачекнахме темата в началото. Всъщност, доскоро може би представите на хората е да закарат кучето в една ветеринарна клиника, там то да бъде деликатно опоено и постригано в повечето случаи така войнишката, да наречеме. Да, максимално, да, максимално да. Късо и това всъщност доскоро това беше идеята за груминг. Да, онази идея кожата да бъде като кадифе.
Точно така. Да, така. Докато вече нещата са доста по-различни. Ти имаш така поглед. Това беше най-сложното нещо. Пак се връщаме в онези преди 10 години, когато ние се познаваме добре, отлично. Повечето, които ни познават, знаят, че сме бивши колеги и надявам се в сегашното нещо и в този прекрасен проект да продължим да работим с цел да обогатяваме. Да, скоро ще почна да опоявам и да постригвам, нали? Не, това вярвам, че след познанството ни няма да се случи, но така или иначе знаеш, че от преди 10 години всъщност стана така, че излезнахме на витрина, т.е. грумърството придоби наистина много сериозна популярност и точно тогава започна онзи период, в който ние да информираме стопаните, че всички тези манипулации могат да се правят така, че да не създават стрес и дискомфорт на домашния любимец, а напротив, да накараме кученцата да заобичат груминга и съответно наистина някой от тях и да го търсят като вид комуникация, социален контакт и така нататък. Да, мисля, че тук си много права. Всъщност, нека да кажем на нашите зрители, ние започнахме нашето познанство в един проект, който се казваше PCNU, той все още го има. И там, да, аз за първи път в България тогава видях такава концепция, всъщност тя цялата концепция беше доста интересна и доста промени, бих казал, бизнеса като цяло в България в направлението Pet Care, но специално за груминга, да, това беше първото място, на което можеш, така като си вървиш по тротуара, в един момент да застанеш и да видиш как едно прекрасно животно се постригва на витрина. И това животно не е опоено, не е тръщнато, не се пени, няма лиги, то седи спокойно и един човек така с ножички хори около него и го, нали, фризира и го подготви, което наистина според мен даде така доста сериозен тласък за добро, тъй като доста хора последваха след това този пример. Да, началото беше тежко, нека да бъдем искрени. В това отношение имаше много хора, които изобщо не можеха да повярват, че това нещо може да бъде възможно. Търсиха естествено под вола теле, чудеха се как се стига до всичките тези неща, но в крайна сметка след толкова години работа и то с кучета, които наистина нямат никакви навици, мога да кажа, че при едно добро отношение, работейки с любов, желание, в някои случаи дори състрадание, се стига до там, че да спечелим доверието на нашите клиенти, които в случая са кученцата, не до толкова стопаните им. И всъщност мисля, че резултатите, които дава нашата работа след 10 години, вече са много красиви. Абсолютно съм съгласен с теб. Добре, Цвети, благодаря ти за този наш пръв разговор. Ние ще продължим така да бродим и с дебрите на груминга. А за вас, ако нямате търпение за това, спокойно може да запазите един час за консултация на peteria.bg.com. Чао за сега!